Triple Green Building Group България е организация, която се занимава с сертифициране по всички международни системи за зелени сгради. Ние стъпихме на българския пазар преди повече от 10 години, специфично с системата LEED, след което, идвайки в Европа, много бързо се запознахме и с другите инструменти, които са приложими тук. Това са английската система BREEAM, немската система DGNB, системата на Световна банка EDGE. Горди сме с това, че в България имаме огромен обем от сертифицираните обекти. Нашия пазар не е толкова голям, но за сметка на това сме много благодарни на визионерите, които още преди 10 години се ангажираха с тази дейност и сертифицираха своите сгради, някои от тях по най-високите нива, които може да се постигнат. Като цяло, за да бъде сертифицирана успешно една сграда, тя наистина трябва да отговаря на много високи международно признати параметри в множество различни категории за анализ и оценка. Целта е да се постигнат high performance параметри, разбира се, най-вече в енергийната ефективност, но и в множество други категории, които се анализират. Много важен компонент от параметрите, които трябва да представи една сграда, за да бъде сертифицирана успешно, са вътрешния комфорт, който включва и анализира температура, влажност и качество на въздуха вътре в помещенията и всички процеси и системи, свързани с това по време на проектиране, по време на строителство, но и най-вече по време на експлоатация, след като една сграда бъде завършена. В устойчивото строителство винаги си говорим за събиране на данни. Системите за сградна автоматизация са най-добрият начин за събиране на информация по време на експлоатация на един обект, така че той да може в последствие 3 до 5 години по-късно да покаже, че наистина е high performance сграда, която оперира прямо съответното ниво на сертифициране, което е постигнала. Мога да кажа със сигурност, че една обстойна сградна автоматизация ще даде high performance параметри и performance data в енергийния модел, който е компонента, който дава най-голям брой точки, има най-голяма тежест в всяка една от сертификационните инструменти на пазара. Обектите, които сме изпълнили с продуктите на Siemens и които са постигнали най-високите нива на сертифициране по американската система LEED, са Office Hicks Business Garden, Park Lane, Expo 2000 фаза 3. За да се постигне високото ниво в тези обекти, за които си говорим днес, продукта на Siemens наистина е спомогнал в множество аспекти. Всички тези обекти наистина демонстрират най-високо ниво на вътрешен комфорт и енергийна ефективност. Тъй като са вече изпълнени, имаме реални доказателства за това. Във всички тези обекти BMS системите събират данните, които ще ни бъдат необходими след 3 години за ресертифициране като съществуващи сгради. Като заключение, искам да благодаря на всички инвеститори, които изпълниха тези обекти и постигнаха LEED Platinum и LEED Gold с продуктите на Siemens и с нашето съдействие, защото тези обекти наистина демонстрират най-високите параметри на перформанс, сравнени с подобни обекти по целия свят.